Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Ако се чудите какво става тук, ами ще разберете след като изгледате клипа. Като цяло в момента се очаква Chapter 3 да започне. Разбира се, ако желаете каквото и да било на Fortnite, може да напишете долу в коментарите и разбира се да ударите по един тежък лайк, така че да минем 10 000 лайка. За всички, които не знаят, по време на стримовете, когато играя в Fortnite, винаги играя с хора от чата, най-вероятно вторник ще започне този Chapter 3. Така че може да дойдете на стрима и ако имате късмет, може да се паднете в отбора ми. На всеки две игри сменям отбора и така играя с възможно най-много хора. А освен това, има една изненада по време на клипа, но трябва да го изгледате целия. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз сега да! Ще избесни, батко, Саше! Мали, изриви са край, умряхме! Направи бум. Стреляй го. Е, то не се чува. Ей, пръдна. Убили иска мъчител, давай ти си. Екзодия! Екзодия! Ще кажеш, че ражда, бе, брат. Що не направят зверна колаборация с Югио? А, тя изчезна. Тръгна си. А, не ме чакай, тя стана на някаква светулка. А, оле, ще да изпържи. О, Расенген! Тя е електро. Е, сега ще прави Расенген, казвам. Аз пипа да ни отрепи, Васе, беги и жена ще ни отрепи. Да, с кого направи в небето нищо? О! О, what the fuck? What the hell? Ти случат извънземните ще ни ползват за експерименти ще ни ползват. Да, аз чупи реалността. Аха, идват някакви приятели. Трябва да ги стреляме. Стрелите ги. А, да, тра. Те искат да ни превземат. Ехе, тая ги развъди като балхи, брат. Нали? Аз мисля, че заминахме. А, ще ни разбият бариерата, ще ни разбият защитата. Ко стана, бе? Колко е нелота има, бе? Ни отиваме в друг свят, бе. Да, по-скоро заминахме. Да, диви. Беше ми приятно да се познаваме. Колкото от Fortnite. Беше ми приятно да се познаваме. Не, може ли да стреляме директно по нея? Проблема е едно C4. Да, Фокс, това само ти го можеш. Остана, бе! Аз съм на 70-та, за малко да ме уби. А, вече нямаме купче! А, не! Фокс, нямаме купче, стой до купчето, Фокс! Ние трябва да пазим май синьото купче, ние май трябва да пазим синьото купче. Абе, остави го да гърми. За какво ти е синьото купче? А, то ни регенерира по принцип, не знам дали знаете. Така ли? Да, като се удариш него. Еми... Не, мене регенерира. А, това си децата! Е, моите деца са по-яки. Леле, дърветата! Дърветата, бой по дърветата! Камъните! Дърветата ли? Камъните падат! О, кое е това, бе? Ае, замина. Аз показах тези кубове, аз дори не ги видях. Те кубове, бе, аз не виждам никакъв... А, да! А, не, какви са тези, бе? Ще ни изядат, Сашко! Бо. Изядоха един на живота, отпочто. Аз съм почти мъртъв. Едното умря! Умря то! Един има точно до мене. А, срете го корема. Е там, където свети. А, какво стана? Леле! Откраднаха ни. Мене не успяха! Мене не успяха! Оръжията! Мен ме смукаха целия. А, не. Само оръжията ми смукаха. Коцера, но целия те смучат. Нямам оръжие, помощ ме прибият. Биги, трепи ги, е така. Ама то хон ходи върху мене. То удря. То ме прибиве. Рип Fortnite. А, те изчезват. Това беше края на Fortnite според мене. Кевин, дръж се. А, някой умря. Кевин, дръж се. А, ко стана? Айде. Ко стана, бе? Мисля, че да. Game over. Ко стана? И това беше края на Game Night. Това беше края на Кевин. Преди да продължим с Fortnite обаче имам една изненада за вас. Най-после ще имам възможността да цъкам на повече от 60 Hz. Не знам дали знаете, но мониторът ми е 144 Hz, но поради факта, че видеокартата ми не разполага с порта, на който пък единствено върват те 144 Hz на монитора, нямаше как реално да ги подкарам.
И поради тази причина, тук в мен в момента седи Acer Nitro XV252. Линк за който ще откриете долу в описанието. А сега да го отворя по най-бързия начин и да го сложа на мястото на основният ми. И най-вероятно ще се отърва от този тук, тъй като е най-малък и най-стар. Пък за жалост на бюрото няма място за 4 монитора и ще трябва да се отърва от един, тъй че с Богом. Ето че успяхме да го разкараме, сега трябва да сложа този тук и новият по средата. И това обаче ще бъде хубаво малко да забържа тук. Нека ви дам и малко повече информация за мониторът. Както вече разбрахте, честотата му е 240 Hz, но може да бъде и клокна до 280. Освен това, времето му за реакция е 0,5 милисекунди. Разполага с 2 HDMI порта, един дисплей порт и вградени колони. А за повече информация може да проверите линка в описанието. Айде, готови сме с разчистването, време е да разопаковаме новия. Ехе, аз тази стойка мога да убия някой, бе. То той като брадва направо. Па! Имаме HDMI кабел и дисплей портче. Захранваш кабел. И основата. Майко! Аз зато и направо мога да се скрия, той е толкова голямо, че... Да го свалим малко по-надолу, за да бъде на нивото на останалите. Има малка разлика и във ъгъла, и височината, но на този тук стойката е счупена и поради тази причина не мога да го изкривявам, но окей, не се оплаквам. И най-важното, не е само 144 Hz, а както вече казах, 240 с оверклок до 280. И нямам търпение да видя разликата. Къде отидохме под земята, бе, като никакви картици, бати. Ето C4-тата. Какви са тия, бе? Аз нямам звук. Джонзи! Да, защото не се включил с синематиките. Вас се чуваш ли ги ти, бе? Да, бе, да. Ще му изпържат мозъка. Айде, Джонс. То дъртя! Изумруда! Това от историята също, той е Джонс. Па токът пиян, бе. Скалата, мадафака! Оле, мале, аз чак се осъзнах. Пати ми има, брат. Не ми кажа, чакаш ли скалата от част? Ето го, да! Това изглежда толкова добро, акшеле. О, не. Това той ги претрака просто. Така, той като Хан Соло. Да. Хан Соло и... Не знам какво трябва да се води скалата. Скалата е просто кой си ги пи. Това сега? Ще правят бум? Това му направи някаква хвавка в кетч, бе. Ай, червения бутон никога не трябва да се натиска. Още скали ли, бе, брат? От четвърти сезон! Брат, тия са от старите сезони. То от четвърти сезон, а то от другия беше май от осми. Ай, ще ни скрият. Всичките тия са много стари герои. Осми сезон на един сами, който сами... О, значи, това беше скалата, това друга е Вин Дизел сигурно. Съм тук! Ние сме! И аз. Не сме. Мамка. Да. Чува се. Ви, кой следвате, бе? Това беля ли? Да. Добре. Вася, аз с тебе ли съм? Аз съм с тебе, ама малко съм назад.
Да, виждам те, аз и Фокса сме. При вас тост на метал ли е, бе? Не. А, добре, добре, също сме да. Е, сега разкодирам. Това е тая каска, бе. Главата на котката. Леле, камъните падат, падат от небето. Айде, бусъл. Какво става? Няма бус. Няма бус. Автобус, че? Ей! Е, батим. Ага. Е, дай малко вибъкс, бе. Нали? Така е, така е, тук дай да ни подаде малко вибъкси. Ей, виж, пишеш, че света се обръща. Е, виж си, света е на 15 градуса вече. Не. Тук вече на колко е? Тук е на 25. При мен е на 13, 15, 20, леле! 30 на 30 при мен. Оле, ай, слайдвам се. Е, това е новото глайдването, ще има вече такова слайдване. Е, давай, да. О, нашия ги пуца там. Не, той ме, той ме наби един умрък. Не мога ли аз да го... Ай го, скалата го приби, скалата го приби. Ей, дай автограф, бе! Ей го, ей го и Джонс. Дай автограф, Дуейн Джонсън! Скаличке! Ехо! Ехо! Айде, 60 градуса. Ай, някакво голямо чудовище! Йоле! Ей! Аре! Помощ! Ами, въз е по улиц. Май ни смукаха. Така ли? Ко стана, бе? Айде, умрях. Сега ще изплуваме от другата страна. Да, съм отгоре. И аз. Капитан потънал скоро си. Буквално. О, what the fuck? Васек, ти къде си? Аз съм сам насред океана. Това ако вече той е от GTA Vice City, шарка се отдавя. Аз мога да се мърдам в океана, бе. Аз не мога. А, да. И аз не мога. Уж се мърдам, ама не се мърдам. Ей, да, да. Благодаря за стоте звездички, мен! Кво направи тази? Това е на 90 градуса. Кво стана? Вау! Кво стана? Еми, обърнах ми живота. И кво сега струва, буквално ще бъде наобратно? Това да. Е новия сезон? Стария сезон! Новия сезон е стария сезон. В смисъл? То вече е било обръщано веднъж. Нека пустиня. Е, това е онова! А, да. Оп-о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 п. Половината потъна от едната страна. Той като анимационно филче, рата е сега. Да, бе. Ето не е ли, basically? А, идва вълна. Айде, умря. Айде. Айде. Цунами, нами. Цунами, нами. Кво мое изчезна? Моя не, обаче сега ще изчезне. Айде. Да, to be continue. To be continue? Да, to be continue, GG. А, okay. Да, лезим. Ще чакаме да ни теглят сладка май. Да, май, basically, чакаш докато не стигнеш до там. Уха! Първо, не очаквах изобщо скалата. Второ, светът от чаптер 1 до някаква степен се е завърнал, има доста подобрения и честно казано нямам търпение първи сезон да започне. Ако искате да направя реакция, когато пуснат сезона, искам да напишете в коментарите и разбира се да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Това беше всичко за днес. Бай-бай и до утре!